Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Георги Чадаров и продължаваме с Майнкрафт оцеляването. Тук бяхме. Така. През епизодите тук ги развъдих тея. Не знам тези малките тъпи буклуци как бягат. Някак си... Ще ви трябва и... Това по-късно ще го направя, само бързи. Че Крипър ми се привидя. Тук има сега и две овце. Няма да ги развъждам, те за нищо почти не служат. Ето вижте, събрал съм 17. Само толкова успет. Ай, тук има. Оставам го да се получи. Най-сетне имам малко храна и разбрах как да се наяждам, значи, нали Какво става? Значи ето. По-късно ще ви го покажа, като ми се доведе начина. И тук пак си копаях днешното, аз, както виждате, този ран няма как да съм го стъмнал. Доста съм го покопал. Вчера бях някъде ето до тук. А вече виждате. Да, тук намерих този кул, но не го взех. Вижте колко съм купал. И все пак нищо почти не намерих. Намерих само малко айрон. 15 или 16, колкото беше там. Или в този епизод да си правя къщата. Някак си искам да си направя къщата, защото събрах много дърво, защото те постоянно ми порастват. Тук тези пещери не мога ги намеря. Толкова за сега няма да го взимам, защото имам доста. Вече съм 10 ниво, както виждате. Сега като гладнея ще ви покажа как се нахранвам. Вече. И първо си взимам тази ябълка. То крафтинг и него трябва да му направя място. Мината ще стане голяма, но скоро вече мисля да направя... Да сраза по-надолу вече на нивото на диамантите. Той вече е навънка. Така. Да спиваме. Така. Ето тук тези дървета постоянно растат, виждате, още си седат тези от тях. Да ги чу. Вече имам 20 сапринга от тези дървета. Така. Захарната тръстига също доста бързо расте. Чест забравих да ви покажа, направих си чест. Да си затворя това. Ето вече имам 53 захарна тръстика, 18 айрон и много камък. И дърво, вижте колко... Не просто колко дърво имам. Аз сега ще ви покажа начина за наяждането, всеки сигурно знае какво да е. Вече първо хапам. После това. Това ми е много лесно. Леко. Така. И всеки път да яко. В тази малка крава, като порасне ще убия, защото... Виж, тук почти ми е пораснало всичко. Вчера ми пораснаха 2-3 и затова успях да ги развъдя. Надявам се скоро вече да започна да го разширя това място. Така. За къщата ще правя. Какво е? Тук изпече ли сега? Найс.
че им 30, добре. Това обаче как да я направя, аз нямам много идеи. Чайте да си преработа малко. О, 99%. Чайте по-начално си направя малко така един стак. Да видя. Те овце обаче не знам за какво ще ми трябват. Тази порасна, ама трябва да убия просто. Гледайте как се да... Ай, thank you. Така. Значи сега... така ще го направя. Пам. Точно толкова ми трябваха. Добре. Да го започвам, той ще бъде като първия, може би, само че ще бъде, не знам, ще видя кой ще го направя. Да си извадим това. Колко беше висок салач. Трябваше да има едно прозорче, иначе би трябвало да е така. Не. Още едно. Чайте тук си извадя брадвата. Да, така е. Сега мисля, че в този епизод май само основите ще сложа. 3. Така. О, пораснало ми едното жито. 3. Много искам да отида до Недера. Да, ето първо трябва да намеря диаманти. 3 диаманта всъщност за кирка. После обсидиан. Но затова трябва да слеза по-надолу в мината някъде. О, това житото е стана. Чакайте се, значи да направя първо това за каравите искам. Ако ще ми стигне... Не. За какво направих толкова малко? Абе... Скари се? Чайте да видим сега как да го направя. Малко е така ще ги заградя. Да не бягат. И ще оставя... на място. Така че да направя повече. Така. И тук само още да дойде. Не. Така. Добре. Само че и тук трябваше едно, ама то не може заради тая тъповца. Сега ще направя още едно. Така. И... Сега трябва мръднал... Оф, пак седи тук. Не мога да го сложа заради... Готово. Малко се бъгна, но нищо. Не знам малкото как бягата, няма откъде. Просто...
Сега... Чакай да си извадя... Добре, взехме доста. Ще успеем да ги развалим. Но това ще стане в следващия епизод, защото виждам, че клипчето вече стана 10 минути. И това беше този клип и до следващия път.